Уважаеми гости, дошли тази вечер на това прекрасно и мило тържество в Ивайловград. Изключително съм щастлива и ми е много приятно в качеството си на кмет на тази община, на този град, да кажа на всички вас добре дошли. Добре дошли в едно прекрасно място, в което се надявам, че се уверихте. В рамките на няколко години ние успяхме да превърнем Ивайловград в една от най-динамично развиващите се общини на територията на Хасковска област. И това не са думи, те са подплатени с факти на базата на многото спечелени проекти. Повече от 14 милиона, което за 2 години е страхотно постижение. Смятам, че всички заедно имаме една обща кауза. Преди малко човека, който говори преди мен, каза, че имаме кауза. Моята кауза, нашата кауза, общата кауза е Ивайловград. На здраве за Ивайловград, за щастливи и хубави дни. Господин Ивантия, запомних и това, което казаха. До година 500 билета и аз обещавам да съм отново тук заедно с вас. Много хубава, много приятна вечер, заредени с положителни емоции. И тези, които днес не са успяли да отидат на Вила Армира, приканвам ги да го направят, защото това е най-уникалният, най-сложният и най-добре изпълнения културен обект. Добро прекарване в Ивайловград от сърце! Да благодарим още веднъж на госпожа Овчарова. Тя е нашия домакин изобщо. Така че